Ден продължава, уважаеми зрители, с министъра на образованието, който е тук в студиото ни, професор Галин Цоков. Здравейте, професоре, радвам се да ви видя. Здравейте, добър ден. Много са темите, които сме планирали да обсъдим с вас. Предлагам ви обаче да обобщим първо картината с грипните ваканции, защото от сутринта си говорихме, че вече пика на грипната епидемия мина, но все още сме в високите нива на заболяемост. Да, благодаря за въпроса, но ако ми позволите първо да започна с това, че не започва вторият учебен срок. Искам да пожелая на всички ученици, учители успех през този учебен срок. През него предвиждаме някои промени, свързани особено с външното оценяване, с разделянето на изпитите за външно оценяване 10 и 7 клас, с това, че се въвежда втора дата за външно оценяване за децата, които са в болница, които имат определени смъртни случаи в семейството. И това дава възможност те да получат подобаващата на тяхните знания и умения оценка на този втора дата на изпит. Това се случва за пръв път в образователната система. Тоест предстои и промяна в учебната програма, един вид. Това е второто, което предвиждаме и започваме работа за промени в учебните програми по посока на тяхната по-голяма рамковост, компетентно ориентираност и връзка с практиката, така че децата, ученици да изграждат умения за живота, а не само да възпроизвеждат знания. След малко ще ви върна на тази тема. Наистина, първи ден от втория срок, успехи от мен на всички ученици и на родителите също. А що се отнася до грипната епидемия, всъщност първият срок приключи в условия в някои области на грипна епидемия, така че аз също поздравявам учителите, учениците, родителите, че се справиха в определени области, където имаше обучение разстояние в електронна среда. Да. В анализа на Министерството на образованието и науката винаги са стояли данните, които се подават от Министерството на здравеопазването. Затова решенията бяха съобразени с решенията на локалните и местните власти. Да речем, ето интересен случай беше това, че в някои области се обяви обучението разстояние в електронна среда. Това става по предложение на началника на регионалното управление. А да речем в област Бургас, където доклада на началника на регионалното управление посочваше, че има много болни учители, се обяви грипна ваканция, която всъщност приключва утре и утре учениците от Бургас също ще се върнат в училище. Тоест нормализира се по положението в страната изобщо като цяло. А и като казахме втори срок, че днес е първия ден и началото на втория срок за учениците, през втория срок учениците ще отсъстват до 15 дни с бележка от родител. Това касае втория срок. Вие ще ми кажете дали са необходими някакви законодателни промени. Липсва обаче единодушие в сектора, в съсловието, хайде така да го кажа. Диан Стаматов написа, че всъщност по този начин се противопоставят родители срещу директори, че това не е удачна промяна. Разговаряхте ли с него? Той, освен директор на 119 училище, представлява и учителите, директорите. Това е един от ръководителите на работодателските организации в средното образование. Всъщност, това, което се предлага като изменение в наредбата за приобщаващо образование, е да се увеличат с 5 дни, дните, които могат да се ползват от родителите по семейни причини за отсъствие на децата. Това не, че децата трябва задължително да отсъстват 15 дена. До сега това бяха 10 дена, 3 дена, които минаваха с бележка през класния ръководител и 7 дена с разрешение от директора на училище. Сега предложението за промяна в наредбата за приобщаващо образование е 15 учебни дена, които ще се синхронизират с класния ръководител. Така че наистина да има гаранция за това, че децата, които отсъстват, наистина имат определени проблеми в семейството. Може да има неразположение дадения ден, да речем семейство с 2 деца, където и двете деца в даден момент започват да болидуват, не могат да отидат при личния си лекар. Родителят може да ползва точно този ден да извини отсъствията на децата, разбира се, синхрон с класния ръководител. И да не се плащат 57 лева за извинителна бележка. Май оттам тръгна всичко. Това тръгна точно от тези проблеми, които ставаха с цената на медицинските бележки. Имахме много сериозен диалог с родителските асоциации. Разбира се, те искаха повече дни да могат да ползват родителите. Ние им дадохме според нас едно разумно предложение. Но пак подчертавам, това е само
отваряне за обществено обсъждане на... Те първа в рамките на този месец ще се обсъжда и нещо важно да кажа. Ще се търсят гаранциите и от страна на училището, на директора, на класния ръководител, за това, че това няма да бъде безпричинни отсъствия. Да речем, една от гаранциите е тези 15 дена да не могат да се ползват наведнъж, защото пък и тук имаме и другия проблем, че може би над 30% са така речите безотговорни родители и това може да доведе, да речем, дори до опасност от отпадане на детето от училище. За да бъда максимално коректна и към господин Стаматов, да, когато цитирам, ще зачета това, което той е написал, а пък вие да отговорите дали ви се струват релевантни тези притеснения, а не контраргументи. По-скоро притеснения, опасения на господин Стаматов. Много симпатичното предложение, каквото е 15 дни отсъствие, без никакви условия, биха довели до нови осложнения в училищата. За родителите и учениците новите 15 дни отсъствие изглеждат нова ваканция. И още... Родителите имат своите аргументи, които по никакъв начин нямат нищо общо с образованието. Директорите се явяваме консервативен вариант на стабилност. МОН в желанието си да либерализира един чисто здравен казус с безсилието на родната здравна система вкарва идея, която предвещава нови образователни недостатъци. Да, мога да разсеете съмнения, да, и така, как да кажа, отношението може би негативно в този случай към тази това предложение за промяна с няколко неща. Първо, това не става въпрос за 15 дена ваканция. Това става въпрос за 15 дена, които до сега бяха 10 дена в наредбата за приобщаващо образование, които родители може да ползва по семейни причини. Разбира се, както казах, 3 с разрешение на класния ръководител, 7 с разрешение на директора. На второ място, това, което е много важно да се каже, ние обмисляме и варианти, евентуално да се осигури и определен достъп до образование на децата, които отсъстват през тези дни. Да речем, по пътя на асинхронно обучение или с допълнителни консултации на учители. Така че децата да не бъдат лишени от съответните учебни часове, които ще отсъстват. Но пак казвам, това е една възможност родителите да ползват тези дни, когато се налага. Защото ето, вчера бяхме на едно събитие образователно. Тогава разговарахме с господин Стаматов. Там директора на училището описа един такъв случай. В момента двамата родители са болни. Детето, което е в 9-те клас, се грижи за тях да купува храна, лекарства и отсъства от училище. То няма начин да извади болничен лист за тези отсъствия. Единственият начин за извинение отсъствие са точно такъв тип бележки по семейни причини, отсъствие по семейни причини, които в този случай могат да свършат работа. Доколкото разбирам от това, което ми казвате, на практика просто ще се завиши тавана на дните. Да, с 5 дена. Да, с 5 дена за цялата година. Това... Което не означава да се ползват всички. Разбира се. Разбира се, това не е нова ваканция. Това дните се ползват всъщност с така бележка до класния ръководител от родителя, който описва съответните семейни причини или неразположение на децата в конкретния случай. Така, че... Нещо друго ми хрумва, да, като казус. Пиша една бележка на детето ми, само че за 5 дни. Другите 10 остават ли ми като възможности да издам бележка за детето си? За отсъствие. Другите 10 дена всъщност остават като възможност, разбира се. Да, остават се. Да, разбира се. Добре. Това не са, как да кажа, само 5 дена на родителя. Да. Така да. Мисълта ми е не само една бележка, дена, може да са... Бяха повече всъщност с възможност родителя да напише бележка до класния ръководител или до директора на училището и аз не знам случай, който директор на училище да не е разрешава тези дни. Разбрах ви, надявам се да е така... По-чиста и ясна дискусията. Разбира и да има се. Дискусия. Дискусията е много диалог. Важна, защото от една страна наистина са правата на родителите, на децата, от друга страна обаче това са грижите на образователната система да задържи и включи всяко дете в училище. Така че да няма опасност при родители, които нямат такава отговорност, като останалите, с които дискутирахме, това да доведе до отпадане на деца от училище. Ще сложа на пауза темата за училищата в България и малко по-късно ще се върнем на тази тема в контекста на промените в учебните програми и информация, която получихме за това, че изкуственият интелект ще влезе в класните стаи, което е безкрайно любопитно за мен как ще се случи и какво предвиждате. Но да погледнем за момент и към висшите учебни заведения. Там студентите, идеята е студентите да не плащат такса. Симеон Дянков ми гостува преди малко и той самия каза, че по-скоро тази мярка я вижда като нарочна мярка, с която
се цели намаляване на инфлацията, тъй като таксите за висшите учебни заведения също са в малката потребителска кошница. От кога ще се случи това нещо? Трябва да касае законодателна промяна. Тоест има един процес, който трябва да бъде извървян. Да, всъщност тази мярка бе съобщена на ректорите и обсъдена с ректорите на университетите миналия понеделник от премиера академик Денков. И всъщност след това обсъждане се отвори закона за промяна. В момента той е на обществено обсъждане в рамките на един месец. Ще се чуят различни мнения как може да се подобри предложенията за отпадане на таксите на студентите държавна поръчка. Искам това да подчертая, че таксите по отношение на студентите държавна поръчка в държавните висши училища, бакалавърска, магистърска и докторска степен, евентуално ще отпадат след приемане на тези изменения в закона. Докато за останалите студенти, такси... независимо от нищо друго. Всички студенти. Прети държавна поръчка. Държавна поръчка, останалите да, но студенти, всички студенти. Да. Останалите студенти, които са прети платено обучение, се заплащат такси. Също важи и за докторантите, които са прети платено обучение. Има ли някакви опасения у вас, че тази промяна, която привидно не изглежда на всички много така позитивна, може обаче да породи негативни последици и трябва да има някаква предвидимост? За какво? Трябва ли да кажем няколко думи за това, защо сега се появи тази мярка? Да, кажете. За мен е много важно, все пак аз съм професор и търся отговор в данните. Много са важни данните от два документа, които излязаха в края на миналата година. Първият, това е един доклад за образованието на Организацията за икономическо развитие и сътрудничество, в който за първ път България влезе като кандидат членка и се анализира данните, свързани с образователното и социално-икономическо развитие. Тези данни показват, че около 17% от нашите младежи между 18 и 25 години нито работят, нито учат, нито преминават през някаква форма на квалификация. Всъщност тази мярка е насочена към част от тези младежи, които имат завършено средно образование. Защото отпадането на таксите от държавните висши училища за хората, които са прети държавна поръчка, ще може да стимулира деца от семейства с по-нисък социално-икономически статус да се включат в системата на висшето образование. По този начин висшето образование става по-достъпно от една страна. От друга страна ще се увеличи конкуренцията между учениците, които и зрелостниците, които кандидатстват за държавна поръчка, защото ще се увеличи тяхния брой. От трета страна, не е само цел да се намали инфлацията, както чуваме от експерти. Това може да говори дали икономисти да говорят по този въпрос. Аз говоря като образователен експерт. Да. Защото и до сега около 10% от местата държавна поръчка не се заемат и всъщност по-големия брой зрелостници и хора с завършено средно образование, които кандидатстват, ще може да увеличи всъщност и броя на местата, които се заемат държавна поръчка. На следващо място, много важни са други два процента, които са свързани пак с европейски политики. В България около 33% от младежите между 25 и 34 годишна възраст са с висше образование. В Европа този процент е много по-висок. Пак ако се върнем към предходния доклад, за който ви говорих, там се говори, че средно за страните в Организация за икономическо сътрудничество и развитие процента на хора с висше образование е около 50%. При нас е само 30%. Тоест ние имаме много сериозни така проблеми по отношение на хората с висше образование като процент от общото население на България. И всъщност тази мярка е една възможност да се стимулират младежите да завършат висше образование. И още нещо важно от рейтинга по отношение на тяхното оставане в България. Всъщност рейтинга на висшите училища за 23-та година показа, че 86% от младежите до 5 години след тяхното завършване остават в България и внасят осигурителни вноски в България. Бреп. Преди 10 години този процент е бил с 12% по-нисък. Тоест днес младите хора, завършвайки бакалавърска, магистърска степен, са много по-склонни да остават в България, защото и средната заплата за висше образование е 2200 лева. Понеже ни остава малко време, ви моля да се върнете на въпроса ми. Има ли негативни последици, които могат да възникнат от тази промяна или не виждате категорично такива? Според мен няма негативни последици, защото това, че отпадат
таксите за обучение на студентите държавна поръчка, те ще бъдат компенсирани с тези 150 милиона, които заяви премиера за това, че са готови за компенсация. А ректорите на какво мнение? С каква нагласа са там? Това може би ще ги стопира да увеличават таксите според техните виждания? Те ще могат да увеличават таксите на студентите, които са приети платено обучение. Само на тях, но държавната поръчка няма да могат да я пипат. В принцип, държавната поръчка, тези такси, тази част от издръжката на студента за всяка година се поемат от държавата и те директно ще отиват в университетите. Да кажем, някой казва, че има опасност за намаляване на приема. Мисълта на студентите. Ми е, държавната поръчка като пари, като такса, тя повишава ли се по инициатива на университета до момента? Това е другата гаранция. Тук не става въпрос за такса, за стандарт или нормативна издръжка на всеки студент държавна поръчка. То е една сложна число. Формула, която е свързана и с качеството на университетите, в които се обучават студентите. Ще се актуализира това число на базата от една страна на инфлацията в страната, от друга страна на разговор и дискусия с университетите. Визирам, защото така, най-вероятно... Освен това, трябва и вървим към нещо друго. Тъй като в този разход за студенти, държавна поръчка, влизат и така наречените коефициенти за всяко професионално направление, там има възможност да се увеличат средствата за професионални направления, които досега бяха с много по-нисък коефициент, да речем педагогика, икономика, администрация, управление, защото най-скъпо платените специалности и в момента са медицина или тези свързани с изкуствата. Така че увеличавайки коефициента за издръжка на дадено професионално направление и общата издръжка на студентите, университетите могат да получат гаранция пак за това, че... Пак ще се получават средствата, с които да се издържат. Същите средства ще се получават и то е индексиране. Това беше въпросът. А другата опасност, която вижда, че ще се намали приема, той сега, ако се намали приема, така или иначе няма да има кой да плаща такси. Така... Да. Също не е основателно. Професор Соков, на финала сме на нашия разговор, само да кажем, че всъщност за да се стигне до това категорично решение, което да бъде подпечатано от парламента, те първо ще се влезе в Министерския съвет с предложение, което да отиде и след това в Народното събрание, а в момента тече обществено обсъждане и дискусия по темата. Така че ще проследим. Един месец да видим. Е общественото обсъждане. Да. На финала на нашия разговор, изкуственият интелект в класните стаи, и като казвам изкуствен интелект, се сещам и за фалшивите новини. Няколко пъти ви се наложи да опровергавате такива. Последното на фрапантно нещо беше, че ще отпадне от учебната програма "Аз съм българче". И въпреки, че го опровергахте, продължи да се разпространява тази информация. За изкуствения интелект какво ще прави? Да, изкуственият интелект е всъщност много важна част от развитието на съвременното общество и образование. И всъщност това, което правим в момента, е една много широка експертна група, която изработи насоки за използване на изкуствения интелект в българското училище. Как ще се случва това? Да си го представим всъщност, простичко в класната До една седмица ще излязат тези насоки, които ще подпомогнат учителя да разбере, че изкуственият интелект не е заплаха за неговото работно място, а важен помощник. От друга страна, ние водим разговори с големи технологични гиганти и Google и Microsoft, за това да проведат обучение сред български учители за това как да използват изкуствения интелект, свързан с платформите, защото български училища в момента са на платформи, свързани с Microsoft и, разбира се, Google. Така че това, което предстои е след средата на февруари месец. Тук ще дойде един много важен директор образование на Microsoft, който ще проведе два семинара. Ми очакваме да видим как точно ще преминат тези обучения. Точно за инструментите на Microsoft за изкуствен интелект. Кажете ми, моля ви, в две изречения с школо какво се случва. Мина ли истерията, притеснението? Вие писахте на ДАНС да се провери отговор някакъв. Има ли изобщо ДАНС? Ще се занимае ли с този случай? А сега казаха повечето експерти, че няма особен повод те да влизат в този казус, но какво получихте като отговор? Така, за сега официален отговор сме получили от Комисията за защита на личните данни, който е категоричен, че няма опасност, няма изтичане на данни и няма такава опасност. Още повече членовете на Комисията цитираха и това, че и до сега се случвали такива прехвърляния на големи фирми в телекомуникацията, банки и други сфери на обществото, където има много повече лични данни, което не е било свързано с някакъв проблем или при подписване на договори с съответните организации. Но отговор от ДАНС нямате още. Нямаме официален отговор, но така или иначе нямаме нещо, което да ни притеснява обществеността, че има теч на данни на нашите деца. Благодаря ви, професоре, че бяхте тук в нашото студио. Свърши ни времето, за съжаление, иначе можем да продължим още и въпроси останаха.
Но за това ще ви очаквам отново скоро тук в студиото ни. Благодаря ви. Благодаря ви. Министърът на образованието в ефира на Твоя ден. А сега реклама, уважаеми зрители.